Здравейте, колеги! В това видео ще разберете повече за EcoVent 500 стаен рекуператор на Romstyle. Това е един от продуктите, който все повече се търси за жилища, за така наречения residential бизнес. В видеото ще разберете какво представлява рекуператора, как работи, за кого е подходящ, какви са техническите ограничения за монтаж на въпросния уред и как най-лесно да го предложите на своите клиенти. Какви проблеми решава този рекуператор? Общо взето, ако си зададем въпрос през зимата, когато стане студено и задушно едновременно, навънка и вътре, ние си отваряме прозореца. Да, обаче по този начин се губи и топлинна енергия, имаме по-високи сметки, влиза шум, влиза прахояк и разбира се, да не забравяме насекомите, които лято-зима, смръдливките винаги си влизат. Какво точно представлява рекуператора? Може да видите. Това е устройството. Като това е вътрешната му част. Ето от тук може да я погледнете. Това седи вътре в жилището. Така. Тук отдолу има LED подсветка. Ето тук може да видите. Тези три леда, ето от тази страна, показват в случая на коя степен е настроен рекуператора. От тази страна пък, от тези уребрения тегли въздух, съответно отвън. Идва с ето това дистанционно и отделно има приложение в Tuya базирано приложение, познато като Smart Home Life, Tuya и така нататък. Това, което е много важно да ви кажа, е, че рекуператора има свързаност с всички приложения на Tuya и може да работи съответно с приложението, където можете да видите на първо, за мен лично най-важно и най-впечатляващо нещо, че можете да настроите на каква влажност, RH означава Relative Humidity, на български относителна влажност, при каква относителна влажност може да се включи и трябва да се включи рекуператора. Като, разбира се, тази функция се изключва и включва. Можете да сложите таймер, с който да изключите рекуператора. Можете съответно да виждате при зададеното време колко още остава. Това са функциите, които виждате в началното меню. Това са различните режими на работа. Съответно изкарване на въздуха, вкарване на чист въздух и топлинна рекуперация. Вентилаторите идват с 3 степени, могат да се управляват през приложението, както и през дистанционното. И има бутон Powerful, което е все едно турбо и може да се ползва с една допълнителна най-силна 4-та степен. Светлината на самата подсветка и ледовете на рекуператора също могат да се управляват както през дистанционното, така и през приложението. В допълнителните настройки можете да видите, че има Third Party Control и може да се управлява и чрез Alexa. Принципи на работа на рекуператора. Въздуха влиза и излиза през един и същи вентилатор. Това е вентилатор, който е така наречения двупосочен вентилатор или такъв, който може да си обръща посоката. Сега, къде се случва рекуперацията? Рекуперацията се случва в топлообменника. Ето тук може да го видите. Това е керамичен топлообменник, който е във формата на пита с множество квадратни отвори. Идеята е следната. Когато преминава в началото на цикъла топлия въздух, той минава в тази посока навън. Съответно, топлообменника се загрява. След това, когато въздуха отвънка, който е студен, се връща, се притопля и така не се губи цялата
енергия, която е в атмосферата на жилището. Какво печели клиента от цялата тази работа? Постоянно свеж въздух, по-ниски нива на влажност. Защо по-ниски нива на влажност? Рекуператорът е оборудван с сензор за влажност, който се включва и изключва при определени нива, когато се покачат. По-ниски нива на въглероден диоксид. Въглеродният диоксид се получава, когато дишаме и издишваме. Така че това устройство с непрекъснатото проветряване общо взето спомага за отвеждане на този газ. Отделно, по-малко топлинни загуби, това се подразбира, затова има топлообменник, затова е целият процес и това е най-голямия смисъл на това устройство. Отделно също на много силно намалени нива на шум и шумово замърсяване и съответно филтриран въздух. Както видяхте, рекуператора има филтър, който може да се сменя, може да се подобрява, трябва да се мие на 680 работни часа според ръководството. И това са предимствата, най-вече първите, за които можем да се сетим. Има и други със сигурност за този рекуператор. На кой бихме могли да го предложим? Това е много важен въпрос за всеки търговец. Кога трябва да се сетиме за този продукт, че го имаме, че можем да го продаваме? Например, имаме нова дограма и ни се появи мухъл. Това означава, че апартаментът им е херметически. Там апартамент, къща означава, че е херметически затворено и нито влиза, нито излиза въздух. Цялата влага си седи и те си мухлясват. Спиме се затворени прозорци, защото е много шумно. Да, шумно е, ама вечерно време ви е задушно. Така че може да си сложите чудесен рекуператор от Ромстал. Имаме голям конденс, пак рекуператор от Ромстал. Това са идеалните клиенти. Пак казвам, това е рекуператор за стаи, за домашно ползване. Не е индустриален. Това е за хора, които ще си го сложат в домовете. Най-вече в спалните, холовете, кухните и така нататък. Подходяща за всяка една стая. Важно нещо, което трябва да знаете. Ограниченията при монтажа. Трябва да се направи отвор на стената. Според ръководството, което го има във всеки един рекуператор, ще видите, че необходимият отвор е от непренебрежимия размер от 170 мм. Може да го видите ето тук на 9-та страница. Трябва да се пробие. Така, проходно. Проходно минава през стената. Отделно. Дължината, която на самата стена може да бъде от 280 до 470 мм. Това може да го видите на 7-ма страница. Важно е да се знае, защото вътрешните компоненти до някъде могат да се скъсяват и да се преразмеряват с рязане. Обаче топлообменникът е керамичен, той не може да се отреже. Нито пък вентилатора може да стане по-малък. Така че имайте предвид за това нещо, че монтажа трябва да бъде в границите на тия параметри. 280 мм до 470 или 28 см, 47 см. Някакви други особености не трябва да има препятствия отвън. Съответно не може да го изкарат да влиза в някакво мазе. Трябва да излиза навънка, за да има чист въздух. Електрозахранване. Работи ток. Много важен момент. Рекуператора трябва да бъде захранен. Точец, 230 волта. Друго. Тук съм си записал някакви неща. Общо взето, това е. Често въпроси, които могат да ви бъдат зададени. Охлажда ли, отоплява ли? Не. Не охлажда и не отоплява. Това е уред, който е пасивен. Т.е. през него преминава топъл въздух, връща топъл въздух. Преминава студен въздух, връща студен въздух. Така че имайте предвид, че той не замества климатик, отоплителна или охладителна система. Замества ли аспиратора? Не. Ако говорим за кухни, рекуперацията е за постоянна вентилация. В смисъл такъв, той не може да изкара газове такива, които са от готвене.
защото след малко почва да връща. Нали? Ще върне пак въздух, който примерно вече има в него някакви готвени работи. Това без две думи не става за аспиратор за кухня. Ще ми стане студено на следващия въпрос, който често, нали, защото има вентилатор на час и хората си представят един обикновен вентилатор. Не, няма да ви стане студено заради рекуператора. Рекуператор е загрят. Нали? Затова е идеята. Затопля се, отдава топлината си във въздуха. И така. Следващите въпроси са как точно, нали, да го предложим на клиентите. Не дейте да казвате, имаме нов рекуператор. Добър ден, здравейте, имаме тук един супер рекуператор и така нататък. Това не върши работа. Опитайте се да им решите някакъв проблем. Тоест, задайте им въпрос, питайте ги. Спите ли с затворени прозорци? Има ли муха у вас? Задушно ли е у вас? Нали, задушно ли е сутрин? Нали? То е най-релевантно да е сутрин, вечер, преди лягане, преди ставане. И имате ли конденс, нали, по прозорците, по дограмите и така нататък. С това устройство, нали, идеята е следната. Отвеждаме конденза, вкарваме чист въздух и губиме по-малко топлина от тази, която вече се създава по някакъв друг начин. Дали с климатици, дали с конвектори, подово, така нататък. В заключение, какво може да кажем? По-свеж въздух, по-добър комфорт, по-малко муха и влага, по-малко въглероден диоксид и по-здрав и по-здравословен микроклимат в едно каквото и да било помещение от битов тип.